И продължаваме специално, лично и категорично за най-доброто радио в Европа, за най-оригиналното ромско радио, за радио Party Dance и най-вече за админът на радиото, диджей Йорго Тигъра. И продължаваме с оригиналните поздрави също така за диджеите на радиото. Диджей Лапето Луд, диджей Фейса, диджей Денис Белята, диджей Октай, диджей Соник, диджей Прическата и диджей Васула. Поздравите са лично и категорично от оркестър Галакси Бенд и от мен Кобрата. Радио Party Dance. Студено е тази нощ, също като твоето тяло. Няма те до мен и проклинам всеки ден. Ти остави ме и сега съм сляп, гледаш ме отгоре като ангел свят. Ти остави ме и сега съм сляп, гледаш ме отгоре като ангел свят. Не пожелавам на никого тази болка или друго зло. Ценете си любовта